Bulgaria. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Cristiane, честито. Мерси много. Честито и на Саня. Цяла България ви поздравява със сигурност и много развълнувани бяха хората. Гледахме Евровизия с една много голяма компания. Всички викаха, крещяха на всяка една точка. Дори и две да бяха получени в хората. И ние така, и ние бяхме така. Ние седяхме на ноги. Това беше най-трудно до там, докато чакахме да ни дадат точки. Това ли беше най-взривяващия момент и в твоето дори съзнание? О, твоето да. Чакаше кой как те е подкрепил, защото всички букмейкерите бяха поставили на първо място, където според мен и на тебе ти беше място. С тази песен особен. Мерси много. Как си? Как се чувстваш? Страхотно. Вече малко-малко забравяме за Евровизия. Да, откакто се върнахме вчера, да, сега точно когато си казахме, че... Мина! Мина, да, вече продължаваме, че работим. Мина, твоята оценка за твоето представяне, кажи ми. Аз мисля, че всичко мина така, както трябваше, че всичко е много добре, че България... Още малко вдигна левел и сега ни остава само победата. Ама левел е вдигната. Мисля, че само последната кръчка трябва да направим. Пожелавам на България да спечели следващата година. Аз ще помогна както мога, нали, във всичките социални мрежи ще спамвам много, защото България трябва да спечели и някой всяка една година, да, някой ден, всяка една година става все по-големи и все по... Става все по-добър, дори екипа, който подготвя песните и миналата година на Поли, си заслужаваше да бъде победител. И според мен не защото е българска песен, а твоята е наистина уникална. И това, че си не мръдна от второто място, Саня, такова нещо в този момент не е имало. Да, в цялото време на първа позиция. Най-хубавото беше, че и журитата, и публиката всъщност избраха една и съща песен. Нямаше никакво движение. Всъщност фаворитите, двата фаворита, и на журито, и на публиката бяха тези две песни, които бяха много различни от всички останали. Победителя беше абсолютно заслужен, защото това момче, Салвадор, той беше нещо абсолютно уникално. Някой, който беше тотално различен, стърчеше сред другите. Истина, на фона на цялото представяне на всички песни, просто, той беше просто той беше... и като глътка въздух, да, и като някаква, да, друга емоция. Той беше музика такава, с някаква голяма буква, нали? Но Кристиан също беше нещо такова и може би затова тези две песни така се отделиха от всички останали. Ами отделиха се, защото наистина и твоята песен е уникална. Какво стои обаче за този труд, екипа, който е за тази песен? Много голяма работа свършихме. Просто ако ще видите първите ни репетиции, ние бяхме много оплашени първо, защото не знаехме как хората ще оценят нашата концепция, тази минималистична концепция, без различни фуерверки, без огън, без взриви отзад. И... Да, без други хора на сцената. Да, без други хора на сцената, защото всяка година Евровизия има усещане за някакъв фестивал, на някакъв фестивал, т.е. всеки път има някакви смисъл, прекалено ярки, контрастни неща. Ние решихме да използваме само тъмни и такива по... Точно така, ние решихме някаква монохромност. Да не се залага толкова много на зрелищата, да, колкото да се акцентира и върху на усещането, за да може центъра да остане на сцената той и това, което успява чрез гласа си да даде на публиката и на тази. Какво му казваше преди конкурса, преди финала? Че играем за победа. Ние ма играхме за победа и никой не казаха, вече сме победители. Аз му казах, не сме още победители. Дави да се борим за победата. Защото като че ли, да, през последните дни там всички се отнасяха с него като с победител вече. Това беше всъщност свършено усещане. Така ли беше? Как усещаше това нещо? Не знам, всички вярваха в него. Всички вярваха в него. Идваха шефовете на делегации, самите артисти. Много го обичаха там. Изобщо и някакси ние лека по лека попаднахме в филма, че може би... Да, и даже преди финал идват при нас продуцентите и викат, значи вижте сега... Случай, че спечелиш, трябва да минеш оттам, трябва да направиш така, това, така това. Обикновено никога не го казват, разбирате ли, т.е. това. И някой гледаме и някой наистина не можем да спечелим. Момент. Да.
И наистина вярвахме до последно, че имаме шанс. Аз, между другото, най-много повярвах, когато седяхме и чакахме резултатите, каза, че букмейкерите вече са го сложили на първо място, след изпълнението. След изпълнението му. И тогава вече имаше едни 15-20 минути, в които адски вярвах. И когато останахме втори, бях много щастлива, обаче леко разочарована. Всъщност ние двамата бяхме леко. Да. Пак сме на второ място. Никакво разочарование. Това второ място и за голяма част от хората съм сигурен, че е истинско първо място. Подкрепят много и много адмирации има наистина за Салвадор. За песента му е уникална. Със собствен почерк. Много интересно усещане. Различна. Ама преобръщане за цялата Евровизия. Изведнъж се обърнаха към някаква различна музика. Това е толкова хубаво. Момента беше негов просто. Аз не мисля, че бях по-слаб от него и не мисля, че той беше по-силен или по-слаб. Просто ние сме различни и точно в този етап публиката избра него. А избрали ли просто публиката него заради информация за това, че той има здравословен проблем? Не мисля. Хората, само погледнете го просто, само как изпълнява парчето си. Само движението му, ръцете му, всичко. Как той направо те ти пипа душата, когато пее. Той свири с тялото си, докато пее. И страхотен. Страхотен, да. На финала, когато той спя последното изпълнение, което беше заедно с сестра си, която му помага и която е писала също и песента, усетих едно общо смирение. Може би това е било пък и посланието на Евровизия. Това са искали да накрая да прозвучи едно общо смирение. Тази беше една много хубава Евровизия. Защото нещо се случи там. Защото такова парче до момента не е печелило Евровизия. Такова парче дори като нашето не е стигало до толкова високо. И затова беше толкова хубаво. Ние бяхме абсолютно привилегировани да участваме в цялото това нещо. Живяхме там като в един балон, такъв любовен. Все пак, ти как го усещаш за себе си? Успех или че нещо ти се е изплъзнало? И как ще продължиш? След финала бях малко разочарован, обаче сега съм изключително доволен и вярвам, че всичко ще ни върви като по вода и че от сега нататък ще вървим само нагоре. И за него се отвориха ужасно много врати. Да. Точно сега седим в колата на светофара, бързаме. Той каза, как се казваше този водещия на BBC? Скот Нилс, най-известният водещия на BBC Radio 1. Му пише SMS, лично някакво такова. Айде на разходка в Лондон, ще ти покажа града. Луи от X-Factor, от журистото. Саймън Кал му се обадил, му казва, това дете има бъдеще. В момента всички ни предлагат най-различни неща и ние ще скочим. Преминал си през много конкурси, казват ти всички подобни имена, ти казват ти имаш бъдеще. Това действа ли ти на психиката? Ти си на 17 години. Независимо през какво си преминал и колко устойчив си бил през цялото това време. Това смазва ли те? Аз мисля, че имам прекалено хъмбъл семейство, как да го кажа. Скромно. Скромно семейство и имам мама Саня до мене, която ще ме изяде, ако ще започна да се добре, ще купиш самолет накрая, когато станеш най-известна. Да. Самолетът е за мама. Ние добре, сме вече много майки, станахме там. И Вяра Кубова, и всички. И Вяра, и Йоанна. Всички, да. Какво му предстои на него? Предстои му това, че сега имаме договор с един уникален шведски лейбъл, който има и публишинг звено, което ни предлага да направят среща на цяла група с такива композитори, които ще пишат само за него. Ще ходим в Стокхолм. Големи неща ще ни се случват. Много съм щастлива за него. За мен това е началото на някаква сбъдната мечта. Много искам да ви накараме някой ден да се гордете още повече с нас. Ние сме сигурни, че ще се гордеем още повече с вас, а ние в този момент наистина се гордеем. Хайде да се направим преди малко, между другото, Крис се включваше на живо. Да, Инстаграм, колко хора! Вече имаме 200 хиляди. Таблета виждат ли го, колеги? Трябва да се направим сега. Айде! Супер! Супер, успех, Крис! Благодаря ви за това, че бяхте тук. Страхотни сте. Всичко хубаво.